Казвам се Сабина Василева, занимавам се с лазерна епилация от 2021 година и главно с лазерна епилация до преди една година. Сега вече и с други лазерни процедури. Колебания в резултатите нямах. Проблема беше, че самия апарат, който използвах, пак за лазерна епилация, само с това, това започна и с това продължавам. Проблема е, че продължителността на процедурата е по-голяма. Ако тогава едно цяло тяло го правих за около час и половина на жена и 2 часа за мъж, сега с този апарат, с който работя, процедурата ми се съкрати до около 40 минути на жена и час на мъж. Двойно повече клиенти. Доста време правих проучване за различните видове апарати, различните фирми, които предлагат подобни апарати. Какво ме спря? По-точно какво ме накара да се спра на този апарат? Това, че предлага и други лазерни процедури, не само лазерна епилация, тъй като искам да развия портфолиото си от услуги, които предлагам. Услугите и процедурите, които се предлагат, са много повече на брой. В същото време не се налага да използвам различни материали, консумативи, козметики и така нататък. И това беше причината, която ме спря. Първо, рекламата беше доста голяма. Второ, между другото, преди да купя този апарат, се бях спряла на една друга фирма. Пак имаше хубава реклама, но естествено правих и проучване за фирмата. И счетоводителя тогава и банковия консултант ми казаха да не рискувам с фирми, които са отскоро на пазара. Проучихме годишните отчети, нали? И това ме спря. Имаше доста съмнение. Тази фирма също беше проучена, годишните отчети бяха супер, рекламата, съответно представител на фирмата, всичко това ми допадна изключително много. И реших да се доверя. И не съжалявам изобщо. Същия месец, в който купих апарата, разбрах, че апарата ще работи на печалба много скоро. Значи инвестицията избих за 6 месеца. И от тогава нататък съм само на печалба. Апарата е всеки ден постоянно взет, защото, както казах, само с него работя. Никакви други процедури не предлагам. Работя само с единични процедури. Пакети рядко. Очаквах. Със сигурност очаквах, защото тези процедури, преди да реша да купя този апарат, аз постоянно се допитвах и до клиентите. Какво биха търсили, освен лазерна епилация? Повечето процедури, които клиенти ми казаха, че търсят, това е карбонов пилинг. Лазерно подмладяване, тъй като има клиенти, които не искат да се боцкат, искат други неинвазивни методи за подмладяване. И главно това беше причината. В смисъл, изключително много наблягат на карбоновия пилинг, на премахване на пигменти, петна, гъбични заболявания по ногтите. Това изключително много се търси. За година и половина. 90% от клиентите ми са лоялни. Прихода се увеличи, защото когато разбраха, че правят други процедури лазерни, в момента не идват само за лазерна епилация, но ми казват примерно, дай сега освен лазер да направим карбонов пилинг след това. Или като направим лазерната епилация, искам да ми направиш лазерно подмладяване. И всеки втори, трети клиент е с, освен една процедура, с друга включена. Препоръчвахме. По-голямата ми част от клиентите не са толкова от реклама, колкото от платена реклама, колкото от препоръка от уста на уста. Една клиентка си говори, примерно дъщерята, приятелката, мъжа, сестрата и масово клиенти ми са, ако кажа, че на един клиент имам още 2-3 или от родата, или от обкръжението близкото. Резултатите ги забелязват още веднага след първата процедура. Броя на процедурите намаля. Първо, както казах, процедурата изключително бързо се прави.
И другото, което е, ако до сега съм правила примерно около 10 на 11-12 процедури на определена зона, в момента вече са съкратени на около 7-8, на 6, зависи пак от зоната. Всяка зона е индивидуална, но поне наполовина спаднаха процедурите. Както казах, лазерната епилация. Това е най-много, което се търси, тъй като всяка жена в желанието си да премахне окосняването по тялото прилага всякакви методи и вижда, че това е метод, който е най-безболезнен, дълготраен и ефективен. И другото се търси, разбира се, но всеки човек вече според проблема, който има. Два пъти ми се наложи. Абсолютно никакво притеснение няма този сервиза, защото в момента, в който звъннах, още на същия ден се реагира и дойдоха, отстраниха проблема с лазера, така че абсолютно по тая гледна точка нямам никакви притеснения. Абсолютно. Плюсовите са, че това е един апарат с над 10 процедури, които предлагам. Клиентите са изключително доволни, удовлетвореността е огромна. Времето, съкращаването на самата процедура и съответно поемането на повече клиенти през деня. Вече съм го препоръчала на колежка, която искаш да се занимава с лазерна епилация и казах да избере този апарат. И ще продължавам да го препоръчвам, защото резултатите, които виждам, са невероятни и сред клиентите удовлетвореността и при мен финансова гледна точка, така че това е апаратът. Ако се колебаете на коя фирма да се доверите за лазерни апарати, препоръчвам My Beauty Time. Супер, много ти благодаря. И аз благодаря за Супер, това беше. Така е, с един апарат прави сумати процедури. Идва клиента, прави лазерна епилация, след това гледа карбонов пилинг. Знаеш колко клиенти имам, които идват и им казват, сега нали знаеш, като долу на лазера ще ми направиш карбонов пилинг, като долу на лазера ще ми направиш... Мезотерапия. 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 С акне по-рядко в момента работи, защото масово клиенти ми са примерно 25-30 нагоре. Нали. Имам и по-малко, но акнето е рядко. Фотоподмладяване с стола на крайник. Фотоподмладяването редовно го правя. Да. Особено на жени от 40 плюс нагоре. Да. Премахването на пигментни петна редовно го правя.